Мои стихове. Животът е това, което ни сервира природата и Бога. Зато и аз не мога съдбата да се боря, зли сили да моря. Постинно се усмихвам, кажи ми как да свиквам и да се предпазя от всичко. Аз не лазя. Кой за децата мисли, децата на България? Кой защо измисли нацията да давия? Потънали сме вси до гуша и уши и чужда лава газим. Молим се и лазим. Горим се и печем ката нощ и ден. Животът е такъв, какъвто го направим. Но и от съдбата не можем да се браним. Животът е това, което ни сервира природата и Бога. Но Бог не съм. Не мога да укротя вързите. Истина съм. Строга към интригантите, лъжите.